Баскетболният Хасково постигна драматична победа като гост на Хебър Пазарджик с 90-85. Срещата премина през няколко обрата, като на половремето резултатът беше 51-47 за Хасково, а минута и 47 секунди преди края стана 83-83. В крайна сметка хасковли показаха по-здрави нерви и се поздравиха с успех. Ние си направихме нашите грешки, върнахме се от 11 точки. Най-добре ни състезател Ваклинов напусна за 5 лични нарушения и виждате неприятни сцени, удари, в смисъл истинско дерби. Дерби, което е на юг. Това е. Просто нямахме мал шанс в края, грешни решения и оттам дойде разликата и загубихме. При нас се получи срив в третата част и няколкото съдийски отсъждания изнервиха момчетата, което е недопустимо, пак казвам, и оттам матч тръгна в идеална за тях посока. Те това целяха. Най-добрият състезател за пазаджикли Станислав Ваклинов напусна играта за 5 лични нарушения. По-добре загубиш сега, отколко накрая загубиш на плейофите, така че никой не прави трагедия, продължаваме си напред. Играеме си това, което можем и чакаме следващия матч в Хасково, където да ги победим и да вземем предимство в плейофите и така. Следващият съперник на Хебър е Академик Пловдив. Преди края на сезона пазаджикли ще се изправят и срещу отбора на Вихър Айтос.